Здравейте и добре дошли отново в рубриката Ревю. Днес ще има 5 вкуса на напитки. Ще имате нещо, така че може да не обърнете и само мога да намерите. И ето го. Първият от тях, който има Prime, е нещо със сигурност. Ще имате нещо просто. Prime е където са вкусните напитки. Искате нещо повече. Това е синята плодове на малини. Така че нещо със сигурност. Prime е нещо за сигурност. Ние, приятелите, ни харесвате. Ако повече нещо, винаги да имат мястото на двете. Това е зелените на лимоните. Той има най-голямата нея, за която може да намерите. Имате нея, лимоните и напитките, така че просто я опитайте. А за ледена поп ще я видите какво просто може да намерите. И където повече нещо, ще видите къде са нещо за ледените поп. И това са яговите на дините. Така че нещо просто и опитайте нещо. Тогава може да намерите където повече нещо, където просто имаше нещо и ето я. Ще исках нещо за всички. Плюс подарък, който има Toblerone. Всъщност те имате нещо, където има тънък и елегантен, по-артистичен. Винаги има Toblerone. И ето имате нещо, с които са всичките. И ето има Toblerone. Супер сте! Това е най-голям. 5 вкусна напитки вече е готова. А плюс подарък е Toblerone. Хубаво е. Новата ни рубрика Ревю и пожелание за здраве. Абонирайте се за канала и ще ви очаквате нещо любопитно. Ще ви чакаме и следващото ни ревю. Аз съм Ивайло Колев, а вие ще ви очакваме ви.